Най-голямата грешка, която допуснах през последната една година, беше, че консумирах повече, вместо да създавам повече. Когато правих обратното, всичко някакси ми се получаваше. Трудно ми е да го призная, но това е истината. След търсих светия грал, нещо, което да ме отличи. Иронията беше, че забравих това, което реално ме разграничаваше. Да създавам, да споделям откритията и опита си, да бъда полезен. Някой би казал, че това е очевидна грешка, но аз не го осъзнавах, докато не седнах и не се анализирах. И то съзнателно и много внимателно. Не бях сам, не става сам. Без насоките на моя ментор Божидар нямаше да се събудя. Благодарение на неговия опит и моето силно желание за радикална промяна, вече имам кристална яснота. Знам какво точно трябва да направя. И вече го правя. Не се лутам, не се чудя, не съм объркан и нямам търпение да създавам и споделям всичко, което научих. Всичко, което ще ти бъде полезно. Без глупостите. Можеш ли и ти да си признаеш къде сбърка през последната една година? Всичко, което ми помогна на мен, обобщих в 3 специални ръководства. Първата част ще намериш в коментарите към видеото. До скоро!